Хей, деца! Мислили ли сте някога какво е усещането за половин градус? Това е разликата между носенето на пуловер в леко хладен ден и просто тениска. Но в климата на нашата планета половин градус може да направи голяма разлика. За нашите красиви коралови рифове по-топло с половин градус е разликата между цветен, оживен дом за рибите и избелен, по-малко оживен. За нашите ледени полюси и ледници, това е разликата между загубата на малко лед или загубата на много повече лед, което може да повиши морското равнище. Това означава, че с половин градус повече някои от любимите ни плажове и градове може да са в беда. А за нашите приятели животни, тази малка промяна може да затрудни намирането на храна или място за живеене. Виждате ли, въпреки че половин градус звучи малко, когато става въпрос за цялата планета, това е голяма работа. Но ето и добрата новина. Всеки един от нас може да помогне. Като засаждаме дървета, пестим енергия и научаваме повече за нашата земя, можем да окажем положително въздействие. Не забравяйте, че не става въпрос само за температурата, става дума за грижа за нашия дом. Нека работим заедно за пощастлива и поздрава планета.